Aqualina. Della Aqualina. Siento del cine. Mangamo tu te la dedicam. Desvalina. Mangamo te la dedicam. Que se tu del cine. Стекайме си ньом, по спасителни. Ма би стрекайме си ньом, по утешители. Реам свача до ме, с любов, ко съм вина. Мири дам, радост дам, с любов, тук въздам. Мири дам, радост дам, с любов тут въздам. Мири дам, радост дам, с любов тут въздам. Мири дам, радост дам. Ме, мо спасите ми синя, а къде жанава ме, мо изтерите ли синя. Мере апсва дела ту, с любов косес. Тери любов дела ту, ман се стипе тедес. Мири дам, радост дам, с любов тук въздам. Мири дам, радост дам, с любов тук въздам. Десман, с любов това десман. Мири десман, вяра десман, с любов това десман. Приятели, тук сме на място. Издигни го където и да си, където и да се намираш. Дори сега и да чуеш със ухото си, дори да си някъде надалеч, ако чуеш това хваление, ако чуеш тази молитва, покарай си тази вечер. Бъди съучастник на това, което правим тази вечер. Бъди съучастник на радостта на Божида и съпругата му и семейството му. Господи Боже на силите, издигаме ти тази вечер, святи Боже, защото няма по-велико от тебе, Господи. Величаеме ти и издигаме ти, Боже мой. И нека твоята ръка бъде над нас винаги и всякога. Да ни опазиш, да ни закриеш, Господи. Упази ни от зло, от неправда, от грях. Упази ни за себе си, Господи. За да бъдем угодни на тебе, святи Боже. И нека твоята воля да бъде в нашата воля, Исус. Нека да живеем угодни на Христос. Нека да живеем угодни на Господа. И тази вечер, ако ти си тук заради Него. Ти си тук заради Господа. Ти си тук, защото обичаш Бог. И второто, че обичаш Божидар. Ти си тук, защото искаш да бъдеш съучастник в радостта на Божидар. И ние тази вечер заедно ще се молим за Него и за детето. Ще се молим за целият им дом. Да бъде просветен Аврамов дом. Винаги и всякога Бог да живее, да изгражда, да посява всичко от небето в техния дом. Ерама шихерена мен десекен дерей.
Исус е Божия на силите. Събрали сме мнозина свети в Твоето име. За да издигаме отново Твоето име. За да викаме отново към Тебе, Аба Отче. Покажи милост, Святи Боже. Покажи милост, Господи. Към всеки един от нас. Към семейството на Божия. Моля Ти си, Господи, Боже мой. Ерамашиде, кенемен десей. Ти казваш да Ти хвалиме с арфи, с... Ако искаш да придобиваш сила, да си отиде силен или силна от присъствието на Бог, то ти трябва да се радваш. Когато пееш хваление, врагът побягва от тебе. Ако искаш врагът да побегне от дома ти, от живота ти, от семейството ти, пей хваление за Господа. И врагът ще побегне. И ще дойде свобода чрез Святия Дух. Ние сме събрани, за да се молим тук. Както Павел и Сила бяха в тъмницата, те се молиха и пееха химни. Разтърси се земята. Вратата на тъмницата бяха отворени. Оковите бяха паднали. Дойде свобода. Така ние пеем тако и се молим тази вечер. Нека всеки да излезе от тъмницата. Нека всеки да излезе от своето себе, от своят характер, от своя начин за Христос и да се потапя в присъствието на нашия Бог. Моли се и пей хваление. Ще дойде свобода. Врагът ще побегне и ще дойде свобода. Ерама шикеремен десей. Боже, благодарим Ти, Татко. Моля Ти да благословиш, Боже, и целият квартал. Боже мой, защото не плът и кръв на Божидар да направи духовен рожден ден, а Святия Дух, Святия Дух посети Божидар и го накара да направи това, което е за Бога. Боже, молим Те и за целият квартал. Дух на съживление, развързване, свобода да дойде върху обвързваните, Господи. Развържи, освободи и изпълвай с живот. Ерама шикере мендесе мендесе. О корона рама раканда рама мандесе. Сила рабене кендере каранда романдесе. Господи, чудесен си Исус, в Твоето присъствие ние се чувстваме силни. В Твоето присъствие ние се чувстваме ти, святи Господи. Че Ти ни направи победители, Исус. И с издигнатото знаме на победата, ние вървим заедно с Бога и превземаме за Него. Благодарим Те, че си ни направил победители. Благодаря Те, че Ти направи домът на Божидар, семейството му победители. Ти си ги направил да бъдат победители в името Исус Христос. О, Рамашире, Кенемен Десей! Благодаря Ти, Святи Татко! Благодаря Ти, Святи Татко! Алилуя! Алилуя! Аз няма да умра, но ще живея. Аз няма да умра, но ще живея. Ще живеем, защото Исус Христос, възкръсналият, Исус Христос, който е живота в нас. Аз няма да умра, но ще живеем. Ще живеем и ще се радваме в присъствието на Бог. Аз няма да умра, но ще живея, Исус. И ще ходя по лицето на земята и ще разказвам за Тебе. Колко благ, милости, вераше Бог на всеки един, който се покаява и го следва.
си този, който ме спасяваш, ти си този, който ме царяваш, ти си този, който живот ми дарява. Ти си този, който живот ми даряваш. Няма никой като те. Няма никой като теб, Исус. Няма никой като те. Няма никой като теб, който може да изцерява. Няма никой като те. Който може да променя. Всеки един, който отвори сърцето си за Тебе. Ще дойде живот върху всеки един, който обича Бог. Ще дойде живот върху всеки един, който е отделен от света и от греха за Бог. Божието благоволение ще бъде на Тебе, мили братко и сестро, когато ти си отделен от света, когато ти искаш да бъдеш угоден на Господа, когато Божията воля е Твоята воля, когато ти се движиш чрез Духът Му, когато ти живееш свято и благочестиво, Божията ръка на теб и ти пази за крила от зло, неправда, грях и проклятие, и небето се отваря, и Бог излива благословение върху тебе. Алилуя, сега да бъде на Господа. Искам да дам думата на пастор Тошо Телени, но искам да ви кажа, приятели, когато идваме на нещо, което се прави за Бога, искам да ви кажа, че ние сме едно семейство на Христос. И ако ти си тук, бъди с нас. И вярвам, че Божието присъствие е тук и Божието благоволение върху вас като семейство и в спалния. Само да ви кажа това, че Библията е описано така. Ядете ли, пиете ли, каквото и да вършите, вършете го за Божията слава. Така че вие сте на правилното място и вярвам, че тук издигаме